Така, дами и господа, това, Здрасти. което виждате е господин С, с който се познаваме първата година от университета. И този Да, епизод е за негово хоби главно, което аз намирам за доста интересно, доста underground и надявам се да ви хареса това, което ще разберете днес за този вид изкуство. И също така ще си говорим за отслабване, ще разберете като гледате. Нека започнем с леко въведение с твое представяне, ако да. би бил така. Да. Аз съм субект С, на 25 години съм. Уча в Холандия в момента. От Добрич съм. И да, мисля, че Перфектно. Само да кажа, няма да се правим. Усрах, първо това вече го записахме, но в момента ще го направим по по-различен начин. Няма да си говорим същите работи, точно какво сме си казали, за да може и на нас да ни е интересно, защото не сме малумни да говорим едно и също. Но, мгм. но да, накратко може би ще обобщим и ще си задаваме и други въпросчета. Така че какво всъщност е това нещо, което субект се прави? Е накратко въртене на карти. Но сега той, предполагам, ще ни разкаже по-подробно как е започнало, той как е започнал да го прави и да, Да. интересни неща около него. Значи, а, първо бих искал да кажа, че като почти всеки човек, който върти карти в момента активно, винаги се започва с фокуси, защото по принцип това е по-разпространено и е по-вероятно да се запознаеш с този вид изкуство първо, отколкото с въртенето на карти. Въпреки че напоследък дори е доста малка част от хората, с които се занимават, но има такива, които са започнали само с въртене. По принцип е хубаво, от моя гледна точка, може би защото съм започнал с фокуси първо, е да имаш някаква база и от тази гледна точка, защото можеш да приложиш някои сегменти от фокусите, slide of hand неща в въртенето на карти. Става доста впечатляващо, когато първо можеш да направиш някаква смяна, да промениш карта, докато въртиш карти. В принцип е доста впечатляващо. Има доста големи имена в общността, които са го правили още в началото и беше доста яко да го видиш, да видиш и двете неща приложени в едно. Едно от също нещата, които споменах последно, беше, че Cardistry е доста, може би, като визуална поезия, тъй като изключително лично изживяване и самия процес на създаване на движение е изключително доста тънко, доста нишово, доста детайлно. То вече зависи колко си способен, разбира се, нали, колко си навлязал, какви са способности, на какво ниво си долу-горе, за да можеш вече да навлизаш по-сериозно. Тоест, ако започваш те първа, е доста по-вероятно да си измислиш някакво движение, да кажеш, мале, това е движението и реално колкото повече време практикуваш въртенето на карта, толкова осъзнаеш колко нищо не знаеш А колко и често колко се стъпваш. случва да си измислиш някакво движение и примерно след една седмица да видиш, че то е някакво супер бейсик, което вече съществува и изобщо ти не Да. си го измислил? Да. В началото, още като з- започвахте първа, извинявам се, като започвахте първа, доста често ми се случваше да измисля нещо, което вече присъства. Но по принцип бих казал, че ако измислиш нещо, което все още присъства, не трябва да те демотивира, а точно обратното. Това означава, че е нещо интуитивно, нещо, което и щом друг човек, който се занимава, го е измислил, значи имаш потенциал да измислиш нещо друго, което в някакъв момент ще е само твоето. Напоследък, да кажем, миналата година аз имах едно движение специфично,
което си мислех, че е напълно мое, защото не съм го виждал никъде. И с един мой приятел от Австрия, като бяхме на Кар за Стрикон в Лондон, имаше едно момче, което почина, за съжаление, преди 2 години. Да, доста рандом. Просто момчето, някакъв негов приятел се е давил, той трябва да го спасява и се е отдавил с него. Да, доста кофтя. Той беше голямо име в общността, изключително добър, много земно момче, защото той се е комуникирал с него, като са били в Хонг-Конг тогава. И ми е говорил доста за него и неговата експертиза на това момче, което съм приятел с него, ми е доста важна и съм наясно, че няма да ме излъжи и също по други неща. Просто по форуми, по коментари, по цялото му присъствие в общността винаги е било доста приятна енергия. И гледахме едни аналистът видеа негови от 2012 година и видях, че прави не точно същото, но много изключително сходно с моето, което може би да кажем има някаква позиция на някой пръст, който не е точно там, но като концепция също нещо. Това, което той не го беше направил, е да го практикува с двете ръце, което реално това ми беше също като тип, който ми даде едно друго момче, което се занимава, на когото него му е дал едно друго голямо име в общността. Също му беше казал, че ако измислиш one hand cut, за да се, да го селниш, винаги е хубаво да го научиш с двете ръце, защото винаги е някакси по-вау ефект има по този начин. Той означава, че си... Да, като е с една ръка, не е ли по принцип по-трудно да го правиш цялото нещо? Зависи в интерес на истината, просто от начина, по който се стича живота. Защото, примерно, ако работиш в офис, примерно аз, като съм работил в офис последните 7 месеца и с лявата ръка, примерно, винаги гледам да измисля някакъв начин, по който да освободя, за да мога да си направя някакво движение. Колкото повече използваш, толкова по-добър ставаш, по-вероятно е да измислиш нещо с една ръка, отколкото с две. В момента много ми приличаш на Брад Пит, брат. Ще сложим снимка 1:1, брат. 1:1. Мерси. Благодаря. Трябва са, брат. Нека. Той е голям маняк. Само, че той като постаря малко, лицето му стана като Диня малко. Някак си беше по-госен, като беше по-малко. Ма той не е ли на 60 години вече? Не, с тия глупости, как ще на 60. Може би на 50 може да е ударяма на 60, абсурд, брат. Аз знам, че Аверка му е някаква на 20. Така ли? Не на 20, нали, преувеличавам, но знам, че е доста голяма разлика. Буквално е на 60 точно, брат. Аре, честно ли? What the fuck, брат? Чакай, аз се забърках, мислех, че за Леонардо Ди Каприо ми го. Окей. Не, Брат Пит, брат. Той е по-як, Кой е по-як? Брат Пит е по-як, брат. Да, по-кораф е. Да. Кефтич. По-кораф е, да, повече. На 60 ева, брат, смисъл. На 60 леве, смятай. Damn. Намали ли Иванова, още е жива, брат? Тя колко е? Тя има ли 90 вече, брат? Между другото, знаеш, че май няма все още. Чай, сега ще видим за Лили Иванова. Но да, малко се отклонихме, но не е лошо от това, между другото. Да, защото трябва да е малко интересно. Лили Иванова е на 84. Да, ето, не е чак толкова стара. Просто самото движение и самия мим просто е, е преувеличен и се мислиш, че на 100 години. Ама пак си е... Да, добре си е. Прави концертчета някакви. Така че... Които са между другото... Виж, това е показател, че човекът прави нещо, което обича, просто се ползва дълголетие. През повечето време съм наблюдавал, че хората, които постигат, нали силно казвам, но стигат до някаква на възраст повече от средното, което се очаква от човека. Предимно хората водят живот, който е базиран върху страстите им.
И мисля, че това е показател, че трябва човек да се концентрира върху това, което му носи удовлетворение. Да, но също не мисля, че тя като е известна и като реално това е нещо, което прави, не мисля, че и нея също и е... Какво ще прави иначе тя, ако просто си... Мисля, Мгм. да, има милиони, предполагам има какво да прави, ама Мгм. дали нея също не я кара да ходи да пее и да й се радват хората. Както те, примерно, те кефи да правиш фокуси и хората да ти се кефат от среща. Ами, знаеш ли, аз мисля, че той е малко процес, който се случва малко подсъзнателно, защото а, примерно аз със сигурност при всеки човек, който се е продал или поне се е опитвал да се продава изкуството по един или друг начин, е имало доста такова едно запитване вътрешно към себе си, което малко се на кръстопът, чувстваш се като някакъв продажник. И реално трябва да намериш малко баланс, защото се сещам, примерно, като съм ходил по... Не съм ходил по страшно много фестивали, ходил съм на 3 фестивала, които съм правил, съм въртял карти и може би едно-две събития максимум, в които съм правил някакъв фокус за някакъв ентертеймент къста. В които, когато, примерно, да кажем, някаква жена ми сложи 20 лева, примерно, е така от нищото. И Да я направиш фокус ли? не, в смисъл, аз не казвам първо фокуса 20 лева. По-скоро Ага, тя, жената идва, пита, нали, с какво се занимаваш. И аз казвам, сега ще ви покажа това. Аз съм сложил една шапка окей. отпред. И не съм казал слагай, не слагай. За мен Да, човека, да, който да, даде или не ясно. даде, няма никакво значение дали имаш или нямаш. Важното е да се опитваш да саботираш, но да се изкефиш. Това е единственото нещо, което има значение за мен. И евентуално, ако се почувстваш човек, който иска да даде кинт, да е. Няма Ама лошо, там, защото аз... примерно на тези фестивали, а, Да. то като е толкова нишово самото въртене на карти, има ли изобщо хора, които искат да го саботират, брат? Ами, виж, по принцип, това, което аз правих, понеже все още, когато ходех на тези фестивали, все още имах самочувствие да правя фокус тогава, защото все още ги практикувах. И аз ги комбинирах с въртене на карти. Той ще направя 5 фокуса и след това ще кажа, вижте, аз не се занимавам само с това. Това също е едно от нещата, на които се концентрирам доста и хората доста им е интересно, защото колко хора ще видиш реално да прави. Особено в България такова нещо е просто цяла мистерия да срещаш някой. Аз познавам активните въртачи в момента с 2 човека в цяла България. И с мен 3 сме. И даже не мога да ги нарека точно активни, защото те не качват нищо. Просто все още се въртят като хоби. Аз си мисля, че може би съм най-активният в България в момента, просто защото имам, да кажем, така съм се разпределил приоритет, че това е едно от нещата, които ми носи щастие, заради това се концентрирам върху него. Те повечето момчета, които бих казал, че са може би по-добри от мен дори, без проблем мога да го кажа това всъщност. Искаш ли да Просто имат си сложим, други неща. да имаш линкче долу на профила ти за въртене? Да, разбира се, ще Окей. го сложим после. Да, за картите, да, също бих казал, че понеже в някакъв момент от живота ми бях така малко по-отцепен от общността около мен, от социалния контакт, около 4 години, като живях в Германия тогава и бях в едно село, живях всъщност 4 години. Да, 3 нещо, защото бях се преместил в един друг град за известно време там. Сам тогава живях. И през това време, като бях в това село, нямах особено контакт с хора и нямаше с кого реално да практикувам нещата и в някакъв момент просто започва да се концентрирам повече върху въртенето и тогава ми се откри още повече един огромен свят, за който трябваше така да кажа, който видях колко потенциал има в него и колко може да се проучва, какви са възможности, защото реално 52 карти са си бая карти. В смисъл, това са доста неща, които мога да направиш. Имаш 10 пръста, ако нали, ги имаш. Човек има хора, които буквално нямат от дланта надолу нямат нищо и пак по някакъв начин се умяват да направят нещо. Имаш едно такова момче. Даже има един немец, който може да го сложим също в дескрипшена, който едната му ръка е деформирана, но е един от най-известните картовъртачи, защото нещата, които прави, са инсейн. Просто ти дори с ръце и двете да ги имаш, няма да го измислиш това. И това е просто още един феномен на човека като
като species, Да, като съжалявам вид. за Да. чуждиците, да, за тия думи, но доста инатлива раса сме просто като цяло, като човеците и е доста яко да видиш плода на един човек, който има така страст и как не го спира това нещо, да прави нещата, които харесва. И значи преди Германия също си въртял карти и си правил фокуси, но тогава не си видял толкова като потенциал на завъртенето на карти, което реално е съвсем ново нещо от 20 Да. на години. Да, И даже 20-на си е точното понятие, защото мисля, че 2002-2003 година Дан и Дейв, те са близнаци, които се занимават, те реално сложиха началото, официално така да се нарече, има и други хора, които са правили някакви неща, но те са хората, които могат да се нарекат като революционерите в тази общност, защото те изкараха една трилогия дискове, които даже може и в момента да говоря глупости, не съм сигурен дали беше 2002 или 2004, като са го изкарвали. Но сравнително да, 20 години изкараха специален диск за flourishing, car flourishing, car manipulation. И оттам се започна доста по-активно хората да обръщат внимание на това нещо, защото има доста терапевтичен ефект. Също е доста практично хоби, защото ти мога да сложиш едно от те брат във Францията и мога да обиколиш целия свят и да се чувстваш, нали, кажи речи пълен със себе си, като го имаш този целият свят в джоба ти. Реално, така малко по-поетично казано, защото наистина аз съм се чувствал, имал съм моменти в живота си, в които единственото нещо, от което съм имал нужда от тези карти, нищо повече. Сега има и други неща, но може да се каже, но тогава че не, да, тогава да. да, но това все още е нещо, което дори сам на мен ми е мистерия как все още се занимавам с него. Странно ми е как не ми е умряла тая страст последните 10 години да се занимавам с това, но явно ми носи достатъчно щастие за да продължавам. Еми да, ти каза, че супер много време отнема, примерно да научиш някакво движение, което Мгм. нали, буквално ти като го видиш, то е 5 секунди, примерно, или 10, да я знам. Да, И, да, да, и да, някакво да. в същото време, В а, същото време 3 години го мастърваш. да, И може пак си би, недоволен. може би затова реално ти продължаваш Да. да го правиш, защото първо отнема супер много време и второ Мгм. ти казва, че сега не си доволен, но реално брат, щом го правиш 3 години, има нещо в него, Да. брат, което те кара да продължаваш. Това съгласен съм. То е доста парадоксално да го кажа, че едва ли не съм доволен, но явно има някаква част от мен, в която съм доволен, щом продължавам. Така че може би трябва да си подбирам думите малко по-внимателно. Не, по-скоро трябва да я знам, да не мислиш толкова много, че не ти се получават нещата, колкото да си кажеш, брат, направих го, вече, да я знам, 3 години, до това ниво е добре, може по-добре, но да я знам, трябва поне да си дадеш малко кредит, Да, съгласен съм. По принцип в тая общност има, нали, лека по лека започва нали, мога да кажа, силно казвам нашумява, защото няма достатъчно хора, че да ги виждаш на ляво дясно да въртят карти. Но има нови попълнения като хора, които започват да въртят карти. Има големи имена, които ги следват нарочно в Инстаграм, за да ги просто да ги подкрепят и да не се отказват. И примерно аз лично като се отворя Инстаграма, този, който ми е за картите, аз въобще нищо друго не гледам почти, което не е карти в Инстаграм. И през повечето време, когато видя нещо, което е посредствено, не му обръщам внимание. И знам, че хората, на които аз са кефа, искам да получа поне тяхното внимание или техния фидбак, примерно. А, също разбира се е малко спорно да изискваш такова нещо от някой, не само защото не би трябвало да ти влияе толкова много на вътрешното състояние, защото в крайна сметка то е доста лично изживяване. Примерно, със сигурност има неща, които ти правиш, практикуваш, които много са кефиш, но дори някой да ти каже, че не са кеф толкова много, трябва да ти се тая, защото Да, какво да, значение има, определено. той има някакво мисли реално. Може просто не иска да е станал с газа нагоре. Може очите с които да го гледа, просто в момента да не са тия, на които
които ще са отрели в други ден. Но просто е доста малка общност и ако искаш да си изградиш някаква разпознаваемост, отнема доста, как да кажа, доста нерви. Аз може би съм ти показвал, примерно в галерията ми в телефона, как като съм пуснал някакво движение в Инстаграм, което е 10 секунди, имам около 6 часа в галерията, същия ден, в който съм записал, даже съм стигал до психоза един път. Се сещам, да, аз съм си блъскал главата човек в масата един път 8 часа, помня беше от 5 часа след обяд до 1-1:30, не можа да запиша движение така както исках. Но то вече беше малко болесно състояние, то беше по-скоро, то беше ясно, че съм го записал поне едно от тия неща е било окей. Просто този тип перфекционизъм е доста смешно, че се използва тая дума перфектно в перфекционизъм, защото първо, че няма как да е перфектно и второ, перфекционизма е просто като едно перде за това, че те трябва да се провалиш. Защото дори и да го пуснеш така, както не мислиш, че е толкова правилно, повечето пъти движения, които съм пускал в Инстаграм, които не съм са кефил толкова на тях, са получавали доста повече разпознаваемост, колкото неща, които съм предполагал, че ще се харесат повече. И е доста странно усещане и тогава си кажеш, явно няма чак толкова голямо значение. Може би просто трябва да направя някакъв малък компромис и да се кажа, добре, може би не го затворих толкова чисто този път, мисля да го клоуз, да го затвориш движението, може би не го отворих толкова добре този път, но имаме други неща на главата, не мога тук 8 часа да се правя дров сарма, в крайна сметка. Нали, но идва и момента, в който когато искаш да си направиш малко по-професионално видео за нещата, ако искаш да си направиш някаква премиера, някакво соло видео, в което то е все едно, братле, свириш на китара, но вместо да свириш на китара, въртиш карти. Okay. И да, проблема е, че когато въртиш карти, едно от най-важните неща е ъгъла, в който се снима. Защото движението, което измислиш, ти сега много добре знаеш, двамата сме снимали супер много неща. И знаеш колко пъти съм ти казал, добре, брат, може ли тук или той не го направя както трябва и т.н. И не мога да се представя какво е едно от среща човека. Но когато някой друг да снима, който също се занимава с карти, е по принцип доста рядко срещано явление, защото е много малка общност и това да се срещне с някой, който също върти карти и понеже самата среща протича доста кратко през повечето време, защото е доста инцидентно. Дали е било някаква среща, някаква конференция, някаква среща Cardistry Con или Cardistry Experience, както има сега ново събитие. И като се срещнеш с някой за 3 дена и да отнемат 3 часа да ти снима някакво движение, ти просто не се чувстваш много окей и ти трепериш, вкарваш вече мисъл. И като вкарваш егото си, като знаеш, че някой ще го гледа, почваш да трепериш, почваш да underperformваш, защото по този начин, знаейки, че някой ще го гледа това нещо, излизаш от flow state. А в flow state ти е движението така, както ти искаш да го видиш. Затова през повечето време, когато снимам някакво движение, се казвам, добре, имам 3 часа да го снимам, каквото изкарам от тези 3 часа, такова, няма значение. И по този начин, като се примириш с факта, че каквото излезе такова, имаш по-голям шанс да направиш нещо, което ще ти хареса, отколкото да си кажеш, че не е окей, не ме интересува, ще е до 5 сутринта, ако трябва. Той и над не винаги ти е приятел в това нещо. В същото време ние записваме този епизод за втори път. Въобще няма значение, братле. Но да. Това реално е още един друг епизод се преба преди това миналата седмица. Така че да, ако ви се гледат на ебани епизоди, може да ги пуснем въпреки това, но да, едва ли няма да е приятно за никой. Другия епизод, който ние правихме, поне може да го слушате, защото аудиото поне е добре там, но на първия, който се преба, аудиото е много зле. И за да го оправя, има такъв изкуствен интелект, който трябва да плата. Вече платихме за друг изкуствен интелект и не ми се плаща още един, така че
Да, просто Да. на този етап няма да го пускаме. Да, извинявам се за отклонението. Но, но да, 3 часа даваш си време а, за което трябва да си направил, даже не да си го направил по най-добрия начин, но си избираш най-доброто от това, което си направил, което според мен е доста як начин да правиш нещата. Ами, по-здравословно е също, защото когато гониш постоянно нещо, някак се никога няма да си доволен. А като се поставиш, примерно да кажем, защото нали, да кажем преди последните 4-5 години доста повече неща ми се случват в живота и не мога да си позволя да отделям чак толкова много време за снимане също. И също така се правя малко повече почивки, защото може би имах един момент от един етап от живота ми, в който, примерно да кажем 7 години, аз съм въртял карта абсолютно всеки ден. И не е било нещо съзнателно, не съм казвал, примерно, днеска трябва да въртя карта, то просто се случваше супер естествено. Аз дали ще съм във влака и ще въртя карти, дали преди да слигна ще се въртя нещо, дали докато готвя и съм нещо сложил във фурната ще се въртя. Винаги съм намирал някакъв начин. Но забелязах, че когато си правиш почивка дори и несъзнателно, имаш по-голям шанс да измислиш нещо или когато заседнеш в някакво движение, да кажем, имал съм движение, което съм го измислял почти до края и 2 години съм се учил как да го затворя. Докато в един момент, в който примерно съм гледал някакъв сериал и съм го направил супер несъзнателно и в някакъв момент ми се отваря начина, по който мога да го затворя. И това е всъщност един процес, който се случва предимно, когато започнеш да репетираш едно и също нещо и по този начин мозъкът ти не те предразполага да го погледнеш по друг начин. Заради като влезеш в този flow state, едва ли не в обективната, спорно да кажем обективна, но по-скоро да, защото ако е обективна, как ще прецениш, че е окей или не. Но просто има, да кажем, имаш начин да направиш една-две стъпки назад, да видиш, окей, то е супер, бе, всъщност. Нали, и го затваряш. Също да се върнем малко, искам да питам, понеже това много ми хареса за 3 часа, брат. Прилагаш ли го в някаква друга част от ежедневието си, примерно, като правиш нещо, да си кажеш, това сега имам толкова време за него и каквото излезе, това е. Да. Ами, в интерес на истината, доста често, когато съм чел книги, не го правя толкова често, не искам да звуча като голям книгочитател. Просто имам етапи, които примерно да кажем 2-3 месеца, в които чета всеки ден. Имам етапи 6 месеца, нищо не отварям. Зависи просто как ми дойде. Но има голям проблем с фокусирането докато чета, защото всъщност се оказа, че аз имам проблем с фокусирането, когато чета нещо, което реално не ми е толкова интересно. Реално, примерно да кажем, има някаква известна книга, която всички говорят за нея и ти си някакъв в това трябва да го прочета, искам да разбера защо е толкова, нали, хората го четат. И ти реално започваш да четеш книгата с очаквания и реално фокусът ти, в смисъл ти вече не си чак толкова отворен да поемеш някаква информация. Да, точно така. Окей. И след това си казах, знаеш какво, може да не запомня тази страница, ама така иначе ми се чете в момента, може от време на време да зонаутвам, а няма значение. И в някакъв момент реално се оказа, че аз не трябва да чета това, което всички ми казват, че трябва да чета. Що пък да не чета нещо, което аз искам да чета, нали, едва не. И си бях взел няколко книги, които просто ми фанаха. Примерно на Габор Мате има една книга, Разпиляно, мисля, че Разпиляно му се казва. Тя е за ADHD, тъй като доста нашумятел с термин последните 2-3 години, даже да не кажа повече. И всеки втори започна да се поставя сам диагноза с това нещо. И няма особено много терапевтична информация в YouTube. Те само ти казват, че имаш ADHD, но никой не ти казва как се справиш с него или по какъв начин да го използваш като сила. И много странното е, буквално като гледаш клипчета, които ти казват какво е, буквално са неща, които всички ги имат, брат, и изпитват в деня си. Точно така. И това е, буквално, което ти казва, не ти казват как ако ти е толкова проблем, нали, как да се справиш с него, буквално просто ти изреждат
Ако зоунаутваш, ако М, нали, не можеш да държиш вниманието повече от 5 секунди на нещо и такива да. работи. И това е просто да. И си, да. Ами, да, напомня ми също доста за това думата нарцисист, колко често се използва напоследък и колко хората обвиняват други хора за това, че са нарцисисти. А всъщност бих казал, че абсолютно всеки човек има способността да бъде нарцисист. Има моменти, в които всички сме нарцисисти, но това не означава, че трябва да поставиш просто така с лека ръка диагноза на някой. Също с ADHD всеки изпитва такива неща, тъй като, примерно, да кажем едно нещо прясно от книгата, което бях прочел, това, че когато примерно си дете и си да кажем на училище и все още имаш доста креативен, доста разпиляно внимание и като ти кажат, ай сега стой с тази цялата енергия, която имаш 8 часа на този чин, единственият ти ескейп, който имаш е психическия. Тоест, примерно, или ще избягаш в света да си нарисуваш нещо в тетрадката и да си измисляш някакви герои, или да играеш хора в Warcraft или някакви такива работи, винаги ще измисляш нещо да, да, да избягаш от тази ситуация. И в някакъв момент вече като израстеш малко, нали, осъзнаваш, това не винаги е плюс, защото ти свикваш реално във всяка ситуация, в която не ти е чак толкова комфортна, по някакъв начин да излезеш от нея. И то е автоматично. Да кажем, примерно, когато съм забелязал, че доста често, когато слушаш някаква лекция, вместо да си казваш, ох, колко ми е скучно, да си насочиш малко вниманието, примерно за половин час, защото е доста по-възможно, вместо да трябва да се прибереш и пак да го четеш, ако е сега сложиш вниманието 30 минути и си кажеш, знаеш какво, малко сам трябва да се манипулираш, да си кажеш, добре, за да направя така, че да не трябва да отделям после време, дай сега да се направя тук, да се направя услуга и да отделя 30 минути да внимавам. И по този начин, като е целенасочено, е доста по-вероятно да извлечеш нещо и по този начин да се тренираш ума да се концентрира в моменти, в които ти е малко по-трудно. И е процес, който все още се опитвам да прилагам често, но не винаги се получава. Аз Зависи вече какво също, въпрос се задаваш. да, също с този подкаст, дето сега го почнахме, а, аз също се опитвам да направя това, да мога да си изляза, нали, от комфортната зона, да не ми е толкова... Да, просто да мога да говоря пред хора, примерно, Да. защото това ми е нещо, което знам, че не съм окей да правя толкова много. Особено, в смисъл, Мгм. нали, ако са някакви хора, които а, уж са по-висшестоящи от мене в... Да, обществено казано. Да, и Обществено това е, казано, но да. нали, ако са някакви, примерно от университета, нямам никакъв проблем. Но да. Което не трябва да е така всъщност да ти кажа. Защото когато човек се смири малко и се сложи, си наведе малко главата, е доста възможно да е смисъл, дори чисто от егоистична гледна точка, да го кажем, да изходим от така гледна точка, е доста по-вероятно дори от човек, който не предполагаш, че може да научиш нещо, дори от човек, който е, да кажем, с 10 години по-малко от тебе, да си кажеш, добре, аз може и да съм по-голям от него, да имам доста повече житейски опит, но в специфично тази ситуация мога да извлека нещо от него, защото самочувствието не е нещо универсално. Самочувствието се изразява в ситуации и в обстоятелства. Тоест, ти ще трябва да си глупав, ако, примерно, излезеш със същото самочувствие, което имаш за въртени на карти, да ходиш наляво надясно, се имаш дини под мислниците. Да, Нали, аз нямах нали, искам точно да това кажа. предвид, но имах предвид, че не ми е проблем да заговоря някой или да питам някой, който ми е от съучениците, колкото примерно имам Мгм. проблем да питам нещо някой учител. Мгм. В такъв смисъл имах предвид. Ами това на мен, което ми помага лично при разговора с хора, които, както казах, обществено стоят по-нагоре от теб, а, в тази измислена иерархия, която е създадена, е това, че вместо, даже това също го споменах на последния път преди този подкаст, беше, че не трябва да си толкова импрес, колкото involved.
Защото когато си импрест, и то не е импрест винаги е позитивно, може да е негативно, може да си впечатлен от това човека колко трудно се говори с него. Или примерно колко лесно се говори с него. Но и в двата случая не трябва да го ентертейнваш това нещо, а по-скоро, примерно, ако човека е труден за говорене, вместо да го мислиш това и да се набиваш филма колко трудно се говори с този човек, реално да се кажеш, добре, този човек изобщо не ми е приятно да говоря с него. Изключително голям дискомфорт получавам да говоря с този човек, винаги избягвам да говоря с него, но е неизбежно. И що е неизбежно, трябва да намеря начин, по който и да ми е добре. Тоест, за теб да ти е добре, измисляш по някакъв начин, може би по някакъв начин дори може да кажем, че манипулираш самата ситуация в твоя полза. Примерно, ако говориш с този човек, може да не си съгласен много с това, което казва, но ти трябва малко да си хитър и да си кажеш, добре, не съм съгласен, нищо няма да казвам, но есенцията на този разговор, който трябва да проведа с тебе, ако е ползотворена, това е важно. Тоест, ако с този учител, който имам да кажем, е супер трудно да говоря, защото не съм съгласен с начина, по който реагира, доста импулсивен човек да кажем, и не поглежда на нещата обективно, си казвам, добре, аз ще си говоря съвсем спокойно, няма да се впечатлявам от това колко ми е удобно да говоря с него, просто в такава ситуация съм, това няма значение. И всеки път, в който съм влязъл с такъв начин на мислене с този човек, винаги този разговор продължава позитивно. А вместо като се сложа, нали, да се сложа рогици веднага, да тръгвам с рогици напред, да кажа, този букук въобще няма кефе, сега отивам да говоря с него и ако ми каже нещо въпреки, сега ще му затворя устата. А как първоначално почваш с този начин на мислене? Мисъл, как си спокоен, за да можеш да си кажеш, на мен не ми пука толкова. Да, аз знам, че той е, нали, импулсивен, аз обаче съм спокоен. Мисъл, как го постигаш това нещо? Ами, трябва, как да кажа, по принцип, едно от нещата, които съм стигнал като заключение за тях е, че егото ти никога не ти помага в живота. Егото ти винаги, в смисъл, доста спорно изказване, но съм стигнал до този извод просто с доста размишляване и не съм чул никой да каже, маля, добре, че ми беше егото в тази ситуация, че да се оправя. Никой не го казва това нещо, защото винаги, когато вкараш емоция в нещо, добре, може би идва прекалено таоизмично, нали, да се чак толкова да не се бутнат от емоции, от обстоятелства. Нали, това малко нечовешко, според мен, доста трудно да се стигне до този начин на мислене, но това, което искам да кажа... Трябва да е нещо по средата. Точно така. Тоест, да кажем, че начинът, по който аз го поглеждаме, че ти трябва да имаш някакво вътрешно смирение, че ти си направил това, което си могъл. Тоест, ако ти знаеш вътрешно в тебе, че ти можеш да говориш с този човек, стига да си пренебрегнеш малко егото и да си махнеш малко маската, да се сложиш, да си наведеш малко главата и да си кажеш, аз трябва да говоря с този човек, ако искам да стигна там, където трябва да стигна. Нали, в твоята глава и твоите цели, които имаш. И реално тая цел е доста по-голяма от този разговор, който имаш с този човек. Честно казвам. Защото утре като мине, днеска, утре като мине, ще си кажеш, сега трябва, ако бях говорил с този човек, ще дам тази информация и сега нямаш да се чудя какво трябва да правя, примерно. И вместо да избягваш постоянно такива. И то, като правиш едно нещо, начинът по който правиш едно нещо, правиш всичко по този начин. Нали, то се е доста заучена фраза и не случайно е доста известно, защото ако се умяваш, имаш силата да се поставяш сам в такива ситуации, доста по-лесно ще е да се справиш с други, които са, да кажем, в ядрото са едни и същи, но като мащаб са по-големи. Тоест, примерно, имал съм, разбира се, доста често разговори с учители, които примерно си казвам, има ли смисъл да изляза прав в момента или има ли смисъл да стигна просто до консенсус с един човек? Защото примерно, ти винаги можеш да измислиш нещо или винаги можеш да кажеш нещо навъпреки. Но по-ле е добре да си прав, отколкото примерно да те скъсат. Или примерно да те отнят. Или да се разделиш с приятелката си, защото просто, примерно, искаш да се прав в случая. Защото не винаги това е... Защото първо да си прав е субективно, второ, какво ти носи това? Не винаги си прав. Дори да си прав,
какво значение има, нали, в случая. И просто е и опит, брат, колкото по-често се поставяш в такива ситуации, толкова по-лесно ще е да го правиш лека по лека. И също бих казал, че колкото израстваш психически, житейски по-скоро, повече искаш да имаш практически умения. Тоест, ставаш малко по-практичен. Тоест, не ти пука чак толкова много дали ще се вкараш в тази ситуация, ще излезеш малко едва ли не в обществената иерархия малко по-нисък, отколкото за личната ти изгода да стигнеш там, където искаш. Малко не ти пука чак толкова много вече, какво ще ти каже този. Дали то ще си мисли, че си бълък, какво ти пука. Важното е Важното е, да че си ти там, си където знаеш, искаш. брат. Каквото си искал да Точно така. знаеш. Да. Това е много яко, брат. Това е много яко, че го правиш. Не, опитвам се, не винаги става. Нали ти казах, хората сме доста често, даже ако не се лъжа, между другото, Джордан Питърсън имаше един подкаст с един невролог наскоро, който каза, че 90% от решенията, които взимат, нали, хората през деня, са подсъзнателни. Което те кара, нали, да си кажеш, нали, защото той си го обясни, имаше си давност, нали, той човека си подкрепи тези изказания с факти, аз не мога сега да ги кажа, защото нямам речника и паметта, но, да, но нали, той си обясни защо и което ти казва, добре, значи реално погледнато, колко си в контрола, колко не си е доста относително и просто се отпускаш и нещата се получават в един момент, ставаш малко по-така. Какво такова? Твоето решение е да отслабнеш и то ли беше подсъзнателно? Ами, братле, все още да ти кажа, вече спрях да анализирам толкова много ситуацията, тъй като с всяка година реално заключението ми става различно. Тоест, Първо може ли да кажем колко кила си бил и да. как реално си решил да спреш и дали мислиш, че е било подсъзнателно? Ами, значи, първо бях 167 кг, аз съм 1,90 висок, което, нали, е пълен ужас. Като цяло, нали, може би, защото съм средно малко по-висок но това е вече спекулативно, то няма как, знаеш, ако си бил по-нисък, какво ще да е било, няма значение. Искам да кажа, че факта, че съм бил висок, може би, така някак съм се заблуждавал, като съм се гледал в огледалото, че не е толкова за положението, но всъщност аз разбрах, че съм 167 кг, а вече доста след като съм бил 167. Защото аз не се теглих много години, защото, нали, бях доста така затворен в себе си и нямах изобщо особено желание да мисля за бъдещето, защото бях в период от живота си, в който трябваше да се запозная малко с The Shadow и с тъмнината, дали по мое желание или не. Просто така се случи в крайна сметка и много съм благодарен за това нещо, което ми се е случило и никога не бих върнал нещата, както са случили, честно казано, защото бих казал, че са били изключително важни за така да кажа, може духовното и житейското ми приключение, така да го наречем. Но аз знаех дълбоко в себе си, че това не е окей. То трябва да си малко, не знам, трябва да си малко кривоглед, да не го знаеш. Но въпросът е, че аз не исках да го чуя това нещо, не исках да се вслушам в себе си тогава, защото той Самил, който съм в момента, той просто е бил заключен в някаква клетка дълбоко, защото ми е било, аз съм избрал нещо друго, което да го потискам. Защото примерно съм си казал, не е окей да се чувствам по този начин, аз не мога да се чувствам по този начин, затова ще си потисна чувствата, като тук те изям тук 5 кг кифтета и някакви тегави въглехидрати и сладоледи и сладка в 5 страната и някакви такива извращения. И просто замазвах абсолютно всяка емоция, която не исках да усетя с храна. Наскоро случвало ли ти се да си хапваш така, примерно, да си кажеш, съм го днеска супер много мъзноти и сладки ще ям, супер много, не е, нали, едно-две, целият ден ще си го дадеш само за тежките мазни работи, брат. Да. Ами, първо случи ми се в събота, защото аз работя в миналата събота ми се случи това нещо. Защото аз съм готвач, нали, и имам постоянен достъп до... Това не е оправдание, разбира се, но просто предразполага, когато си под много сериозен стрес,
защото да си готвач просто си ръка за ръка стреса с тая професия. И тогава се случи така, че просто когато си в дефицит известно време, от време на време се случва така да килниш. И не беше решение, което аз да стана днеска сутринта, да си кажа днеска ще изям 3 чизкейка и 2 сладоледа. А то по-скоро беше се случи под фактор на това, че, нали, както казах, аз него ден всъщност помня, че си бях планирал какво ще ям днеска. През повечето време така става. Аз в момента, в който стана, в част от рутината ми е да знам днес какво ще ям, кажи речи. За да знам долу-горе как да се разпределя времето, как да се разпределят задачите, да знам, примерно днес, ако трябва да ям нещо специфично, трябва да отида до магазина. Ако магазина ми е до 15 минути от нас, всичко се изчислява още от сутринта. И него ден, нали, помня, че бях се изял 700 калории реално тогава, защото в момента, нали, ги броя малко повече. Не винаги съм така, просто в момента съм в такъв период. И самото броене, като комбинираме, нали, стрес от университета, аз работя и 2 работи в момента, и просто от време на време и с фитнес и с всичко се опитваш постоянно да перформваш, така да го кажем. И в някакъв момент малко трябва да си кажеш, да, аз съм човек и поддавам и не съм чак толкова силен, че да си правя, да се чеше егото, постоянно да си правя четки или като някой ми прави четки да ги приемам. Не трябва, защото ако приемеш някой, че ти казва, че си супер, ще приемеш и това, като ти казва, че не си. Тоест и в двата случая трябва да се кажи, че неутрален. И този момент, в който ми се случи не тогава, нали, то реално аз трябваше да нарежа един десерт и от ножа беше останал един крем и викам, къде ще го фърлям този крем? Така с пръщ от цак. Осладили се, брат. Да, в интерес на истината да ти кажа, изядах с 3 чизкейка и 2 сладоледа с един сникърс сироп. И се почувствах отвратително. После постоянно го мислих, викам си ужас, аз тук си приебах целия прогрес от последните 3 месеца, в които съм в дефицит, 2 месеца. Но всъщност не е така. Реално аз нищо не съм прецакал. Просто психически, как да кажа, е нормално и бих казал, че ще е ненормално всъщност, ако го нямам този тип мислене след това. Всъщност ще е странно, защото ти като знаеш колко усилия полагаш всеки ден и ако утре осереш нещата, така да го наречем. Защото реално погледнато, за да качиш 1 кг, трябва да издеш 7600 калории над maintenance weight-а ти, което е малко невъзможно, ако вече си свикнал последните 2 месеца да ядеш по 2 и примерно 200, за да сваляш. Ти физически няма как ги издеш, ако не са на гълтър с 2 литра мазнина. Примерно. Нали? Но ти просто психически си набиваш филма, че окей, сега прецаках всичко и бих казал, че психиката ти така работи, че, нали, аз се опитвам вече втори месец да откажа и други неща. И това веднага ми каза, ти днеска прецака всичко, дай направо да се върнем още някой крачка назад. Така си вече казал, да, веднага той brain, съгласен веднага съм. така, брат, те днеска си го срал, дай директно в кълта, братле, цялата глава си заровина. Но това нещо трябва директно да го изключиш, братле, и да го приемеш, че си човек и правиш грешки и да продължаваш напред, защото това, което може да е много просто и може би малко кофти, че е толкова просто, е, че това, което разликата между този, който е постигнал нещо и този, който не е това, че не се е отказал. Защото този, който не се е отказал, той не е, че не е падал. Той е падал 200 000 пъти повече от този, който се е отказал. Но важното е, че е станал. Тоест, днес, ако се осереш, утре се осереш, други ден се осереш, но станеш, ти си победител. Реално. Факти. Реално. Това е. Коментираш, аз си правих френч омлет по едно време. Решихме да продължим още малко, понеже имахме недоизказани работи, но тук говорихме си неща преди да пусна да записваме. И да, говорихме за яйцата, колко калории имат и нещата, колко калории имат, какви неща може да ядем. И да, като човек, който знае, също ще хапвам от време на време, така че не ми пука дали ви пречи. Трябва да се.
И да, просто ти като човек, който нали, години, не знам дали са години реално, но може би. Ми 3 години активно вече, да. Мога да се кажа 4, но четвъртата в смисъл първата реално беше малко по-през просота. За фитнеса ли в момента говорим? Ами да, за режима, защото Да, първата година аз като започвах тогава, нали, то реално голямата ми трансформация се получи, когато се запознах с един мой много близък човек, който много оценявам. И той доста изключително много ми помогна и просто е като много добро напомнение, че хората работят много добре в общество, отколкото сами, защото когато имаш човек, това също и се изразява и в примерно рехабилитации, примерно когато човек иска да са примерно в комуните, да кажем, през повечето време, когато е някакво дарено общество, през повечето пъти има повече успех, когато има повече хора, защото в крайна сметка хората са социални животни със съзнание, затова е нормално да са работят в общество. И много по-лесно е да поддържаш някакъв начин на живот, когато имаш човек с когото да симпатизираш и да обменяте някакъв опит, е доста по-лесно да поддържаш нещо такова, отколкото ако се изолираш и е доста по-лесно да килнеш. Но... Искам също да кажа, че напоследък доста нашумяха тези нискокалорични храни и ястия, които винаги е хубаво, разбира се, да има подобно съдържание, но не трябва да се прекалява с това, защото става малко болесно състояние, по принцип, когато постоянно това ти е в главата и не мога да издеш нищо, защото ти виждаш всичко като едни цифри. В крайна сметка живота не са цифри и трябва също да слушаш тялото. Имал съм моменти, в които съм си мислил, че нещо не е правилно да го изям, примерно. Затова, между другото, доста фън факт, най-вероятно се срещал примерно в TLC, имаше едно предаване, може още да го има на моите страни. Не, това е супер крайно предаване. По-скоро това с хората, примерно, дето ядат някакъв камъни, примерно, лепило, това някакви такива. Да, слушай, и сега откъде идва всичко? Реално, когато тялото ти има някакъв недостиг на някакъв витамин, някакъв минерал, от ДНК паметта ти, която имаш насъбрана от цялата еволюция, която имаш като съвкупност от тялото ти реално погледнато. Доста е wild като цяло. Реално заключението на това е, че всъщност тялото ти знае откъде може да се ги набави тези неща. И не винаги е правилното, нали, нещо да консумираш, но просто това е да са намирали, когато са изследвали тия хора, че имат недостиг на някакъв специфичен минерал. И има хора, които ядат пясък. И примерно има някакъв минерал в камъните, които примерно ти липсва, да кажем, желязо. Или примерно ти липсва нещо такова. И примерно не знам, нещо не се е получило много в взимането на решения и по някакъв начин нещо се объркал и си направил някакъв начин на поведение, което ти си спрял и си го набавяш нещо друго. Това, което исках да кажа е, че първо, за да качиш 1 кг мазнина, ти трябват 7600 калории над maintenance weight ти. Което е, ако водиш един сравнително балансиран начин на живот, първо, че ще е много трудно да изседеш толкова калории на един ден, ако вече имаш някакъв изграден режим. Затова човек не трябва да се вимра чак толкова много. Какъв е твоя режим? В смисъл, какъв режим следваш за ядене, примерно? Да. Аз съм минал страшно много режими, да ти кажа, в интерес на истината. Доста проба грешка, много неща съм експериментирал, доста фастинг съм правил, доста карнивор все още не съм правил на 100%, защото аз не съм човек, който може да яде само месо, въпреки че не съм дал такова впечатление, защото доста си хапвам месо по принцип и нямам никакво съжаление и ще продължавам, докато мога. Въпросът е, че съм минал през доста режими и съм намерил, кажи речи за сега, някаква златна среда, която ям 2 пъти на ден, защото аз по принцип, между другото, от малък не закусвам. Просто не се чувствам, просто не го усещам да ям сутрин. Ям през повечето време, 7-8 часа след като съм станал. Тогава вече усещам някакъв глад и тогава вече се чувствам, че едва ли не съм си заслужил храната вече.
И също така ми е една идея по-лесно да се смятам калориите по този начин. Преди, в началото, още като започвах по-сериозно, се използвах MyFitnessPal, защото там има изключително много информация за всякакви храни. Понеже е малко като Википедия, всеки човек може да слага някакви храни вътре и да им слага макроси. Макросите са общо взето информацията, която предоставя, смисъл реално всички хранителни свойства, които съдържа някаква храна и те си ги пишат. Примерно, да кажем едно традиционна плескавица българска, има и колко калории, и какво. И аз от толкова много следение и толкова много четене, защото аз всеки път като отида на магазина. Първото нещо, което правя като искам да взема нещо е да го обърна отзад да го прочета. За какво става въпрос. И бих казал, че е изключително здравословен навик, който съм създал с времето и го препоръчвам на хората. Може би отнема малко повече време, но в крайна сметка това е здравето ви и това трябва да е приоритет номер едно. И бих казал, че трябва също и да не сме толкова крайни, защото нищо крайно не е хубаво. Нищо, което има ту преди него, too much, т.е. или too little, не е добре. Трябва да се опитваш, нали, да постигаш някакъв баланс. В случая, понеже аз съм 1,90, имам вече доста сравнително добре натрупана мускулна маса и долу-горе, за да се свалям активно поне килограм или нещо на седмица, си ям или килограм, най-вече килограм на седмица. Ям около 2200 калории на ден, нещо такова, като протеина си ми присъства. Така или иначе, когато вляза в такъв режим, въглехидрата е нещо, което аз рядко си позволявам, не защото е вредно, напротив, въглехидрата е супер нещо, ако се приема по умния начин. Тоест, ако се напускаш с въглехидрат преди тренировка, ще се почувстваш малко подут, особено ако едеш рис, който съдържа много вода, ще станеш малко по-тежък и най-вероятно, ако правиш някакво кардио, ще една идея малко по-трудно. Или ако правиш, примерно да кажем, набиране в случая, имаш малко повече маса в момента, това не означава, че си по-слаб или по-дебел, просто в случая се задържава с малко повече вода и може да малко да underperformиш в случая. Но това са малко вече ако искаш вече, нали, да кажа да правиш, ако ще правиш нещо да го правиш като хората, искам да кажа, разбираш. Супер е да си така, супер е и да не си чак толкова вманиачен в това нещо. Но и в двата случая пак си по-добре от това да не правиш нищо. Тъй, че и да се ядеш въглехидрат, да не се ядеш, при всеки е различно и познавам хора, които се напават протеина чисто само от whey протеин, което е такъв млечен протеин. Протеин на прах, протеин в барчета, скирове, някакви мускчета, деца с протеин, някакви такива неща, пак се чувстват много добре. Това е най-важното, как се чувстваш. Дори, примерно, да гониш някакви цели, ако, примерно, искаш да си някакъв супер кораф или да си супер слаб, през повечето време в YouTube, ако намериш някой истински инфлуенсър, който наистина ти говори нещата с истинските думи, ти казва: аз съм shredded as fuck, ама се чувствам ужасно. Примерно Дориан Йейтс, един от най-известните културисти, нали, след като вече се свърши с кариерата, обясняваш как, нали, той е толкова нисък процент на мазнина има, че докато върви, нали, с тази цялата тежест върху себе си, на него му се напукват отдолу краката, защото няма никаква мазнина, която да поддържа цялата тежест, разбираш. Да, и той се е чудил защо го болят толкова краката, а то просто са били едни кости, разбираш, той стъпва на костите си постоянно, което пак не е окей. Нищо, че си изглеждал като Супермен. Нали? Пак не е окей, нали, в случая. Аз като започвах да свалям първоначално, въобще не беше здравословно в интерес на истината, защото исках много бърз резултат, защото бях много натъхан, правях нещата, които трябваше вече да правя. Исках да видя резултат възможно най-бързо, защото аз бях се оплашил супер много, че ако не предприема сега нещо, ще се отида след няколко години, което най-вероятно можеше да е така. Защото аз съм бил предразположен към диабет, предразположен към инфаркт, към всякакви заболявания, кръвни и всякакви. Сърдечно съд, каквито и да са всякакви, просто като са в такова екстремно състояние, просто наистина с право съм бил оплашен и определено сега, ако бях в същото състояние в момента, бих го предприел по друг начин, но просто тогава бих казал, че пак съм благодарен за това, което съм направил, просто сега има последица от това. Примерно да кажем, от цялата ми мания спорт на бизола беше, нали, аз на 170 кг да ходя да тичам.
нали, те ми казаха, нали, мои приятели и хората около мен, че това не е окей за колината ми, ама аз казах, знаеш, че не ме интересува особено, защото аз ако не го правя така, аз няма го направя изобщо. Тоест, ако не го Да, направя по това е начина, по доста... който усещам. Като си имаш си понякога за някакви работи твой си начин, което Да, дори да не знаеш или да разбереш, в смисъл, дори и понякога знаеш, че няма да е окей за в бъдеще, да. но в момента като си окей, не знам, по различен начин се усеща в момента, докато Мгм. мислиш за бъдещето. Защото ти Ами като го да, правиш в момента и си окей, реално не ти пука толкова за в бъдещето. Поне аз съм така. ами да ти кажа, аз тогава бях и в период, в който мен беше толкова трудно да ставам със себе всяка сутрин, да съм човека, който съм всеки ден, че въобще нямах енергията да мисля за утре. Аз просто исках малко, в смисъл, да живея ден за ден и да знам, че днеска съм заспал спокойно, защото съм направил абсолютно всичко, което се иска от мен, за да постигна това, което искам. Дори да е било крайност. Примерно, тогава съм ял, примерно да кажем, по 1000 калории на ден, което е ужас. В смисъл ти изведнъж да едеш от 5000 калории на ден, примерно. Аз сигурно и повече съм ял тогава, още нямам спомен вече, то доста време минало тогава, но да отидеш на 1000. Първо, че ти ще задържиш със сигурност някакви килограми след това в някакъв етап, защото това е стрес, тялото ти казва, окей, тук има нещо, трябва да задържа малко тук тия килограми, защото може би сега съм, нали, просто като чисто survival инстинкт на тялото ти е, примерно когато навлизаш те първо в такъв режим, да задържиш вода в началото, защото тялото ти влиза се казва, нали, окей, тук има някакъв филм и трябва да задържа малко килограми, защото не се знае кога ще ям пак. Нали? Да, така се работи, брат. Доста е крейзи. В смисъл, колкото повече опознаваш тялото си, толкова повече неща преоткриваш, е доста интересно познание, което е направо свръхестествено, защото тогава съзнаваш реално тялото ти колко перфектно е създадено. Всяка малка клетка в тялото ти работи за тебе. И е много странно като го осъзнаеш това нещо. Доста доста крейзи, да. Но, както казах, просто човек не трябва да се обманячава, дори да имаш моменти, в които си изял 100-200 калории отгоре, просто продължаваш това. Трябва да не спираш. И в момента съм и също, извиняваш, ще прекъсвам в състояние, в което аз си вече е част от живота ми, малко съм се пренаписал начина на мислене доста. И аз не се чувствам психически добре, ако не отида да тренирам. Какъвто и да е начин. Винаги вече то е част от живота ми, не е избор. И съм благодарен, че съм се изградил такъв навик на себе си и на хората около мен, защото то не е само моя заслуга, разбира се. Всичко се случва някакси по, може би, алхимичен начин свързано, не знам точно как да го кажа. Но да, вече е част от мен и няма как, примерно, да си кажа, аз няма да ходя 2 седмици. Как няма да ходиш 2 седмици, ти си се правил дроп с армата, толкова много усилия си полагал. В смисъл, то просто не е честно спрямо тебе. И това е също много. Случва ли се да си навехнеш нещо, примерно, или да си изкълчиш и да не можеш да ходиш? Да, ама съм ходил. Ами, то пак, ето това пак са неща, които не препоръчвам на никой да прави. В смисъл, имал съм моменти, в които, примерно, от тяга съм си прецаквал супер стабилно кръста и съм си казвал, знаеш какво, днеска няма отида на фитнес, ма ще изходя 20 км, защото аз трябва да съм в дефицит. Дори да съм изял по-малко днеска, аз пак трябва да знам, че съм свалил и 500 калории днеска по някакъв начин, или 600. То реално 20 км за 1100 калории. Но реално погледнат, да, ето, виждаш, че това са малко вече изкривени работи. Но ходил съм и навехнат, и изкълчен, и както не съм ходил, просто бих казал, че малко си избираш кое да не ти е хубаво. Може да не ти е хубаво, защото не ходиш, може да не ти е хубаво, защото ходиш, но нещо има. Нали? Тъй, че и в двата случая просто си избираш как да ти е гадно. Имал съм моменти, в които примерно съм спал 3 часа, пътувал съм 12 часа и единствено вече 1 часа аз съм се наял, примерно, защото съм се прибрал, току-що не съм се виждал с семейството ми 6 месеца, отивам да се видя с тях. Майка ми направила тук буквално 7000 калории ми сложила на пъжнията, аз ги изяждам за 10 минути, ги шмърквам. Надувам се като куче
става 2 сутринта и единственото логично нещо, което мога да направиш, да си легнеш. Ама аз с ето и цялото нещо в стомаха ми и съм да течам вънка до 3:30. Нали, просто you win some, you lose some. Да речем, да, Ама защото... ти ходиш да тичаш, защото знаеш, че си ял супер много и искаш да го махнеш малко. Не само, не. Той психологически се доказваш на себе си абсолютно всеки ден, че имаш уважение към себе си и че можеш да се справиш с него. Защото това да поддържаш някаква форма, то показва, едно от нещата, за които много се радвам, че няма как да се купиш. Защото така е, брат, това е едно от, като знанията и като физическата ти форма, това е нещо, което няма как да се купиш, брат. Това е нещо, което трябва да се го избачкаш и е буквално raw дисциплин и постоянство. Това е. Няма как да го избегнеш нещо. Няма кратък път към това нещо. Просто няма как да стане. Може би, ако за 3 месеца се ограничиш като куче и после в някакъв момент нервната система се срени и си кажеш fuck that shit и после един месец се върнеш в същия начин на живот, вместо да подходиш малко по-умно и да го направиш малко по-плавно, защото колкото по-плавно го правиш, толкова по-трудно ти е да се върнеш в стария режим, по-трудно ти е да си прецакаш целия прогрес. Също така, не съм съгласен с това, че хората казват, че примерно много често съм чувал като спреш 1 година фитнес и целият ти прогрес заминава. Първо, не е така. Имаш мускулна памет. Дори и 2 години да спреш, 5 да спреш, мускулите ти вече са минали през този тип стрес и по някакъв начин, след като почнеш отново, ще е доста по-лесно от някой, който никога не го е правил. Второ, ти не означава, че е оправдание. Не винаги трябва да ходиш само на фитнес. Има моменти, в които, примерно, ще отидеш, примерно, днеска нямаш възможност. Имал съм, примерно, ситуации, в които, примерно, имах този 75 Hard Challenge беше миналата година, направих лятото, който е 2 пъти тренираш на ден, 75 дена без отказване. Изключително нездравословно. Защото трябва да имаш recovery период. Ако искаш да си добре физически, защото това да тренираш всеки ден 75 дена е просто е крайно. Но това беше и за мен като изпитание психически дали ще се справя с него. И бях тогава в една конференция в Англия с карти тогава в Лондон. И аз съм отишъл там за това. Обаче все още бях в 75, т.е. имах още 2 дена. И трябваше сутринта, ставаш 7 часа, той почва в 11 в Лондон, дето за първи път съм там, аз защо не знам къде съм намирам. И сдушвам се там с някакъв маняк, къде също бяга, писах ми се там в Инстаграм и излязах. И бяхме 13 км, 14, нещо такова. И се върнах втория ден, долу-горе също нещо. И така, реално просто ако искаш нещо, винаги ще го измислиш, винаги ще намериш начин. Тоест, ако кажеш аз няма време за фитнес, ти нямаш толкова желание да се поддържаш, значи. Защото ти винаги ще измислиш нещо. Ти също си пример за това. Тъй, че така е, малко или много, брат, важното е да полагаш усилия, колкото и малко да са. Ето, примерно ти току-що, като ми каза, нали, ако си навехнеш нещо, ако си направиш, имаш едно, ако не можеш да летиш, бягаш, ако не можеш да бягаш, вървиш, ако не можеш да вървиш, ползиш, важното е да се движиш. Да, аз, нали, януари месец имах опцията да пълза само, но даже и това не беше много опция, защото буквално всяко движение там няколко 3 дни, 4, не можеше, нищо не ставаше, брат. Разбирам те, да. Това момче, което има голяма заслуга за моята промяна, той сега има, нали, някакъв проблем, кисти, мисти и глупости, а той е човек, който има по 30 тренировки на ден. Брат, 2 групове, в баскетбол, работи много други места. И трябваше 3 дена да лежи, брат. Противиш се, не противиш, трябва, не става. Смисъл, просто трябва да приемеш да се приготниш егото, че това може да се случи по всякакъв момент и да се справиш с него. Така е, брат. Смисъл, много от нещата, които се случват през ден, не зависят от тебе. И трябва да го приемеш това. И просто да се благодариш, че днеска си имал възможност да направиш това, което искаш. Реално погледнато. И като край да сложим, имаш тестета, които са за различни видове показвания на карти, не знам как да го кажа.
Да, въртени, дисплеи, всякакви такива извращения. В случая, примерно, има няколко дисциплини като цяло на въртенето на карти. В случая имаш, примерно, да кажем, ветрила. Примерно това е едно ветрило. Дизайн на тези карти предразполага самите карти да изглеждат добре в такива състояния. Примерно, когато въртиш карта по този начин на пръста си, реално има нали, някаква изразена илюзия от самия дизайн, просто спомага реално движението да изглежда по-добре. И има други тип дизайни, които те са предназначени, примерно да кажем, за специфични въртения, да кажем, примерно, нарича се пакет кътинг реално, вместо да се повтарям постоянно. Това, примерно, да кажем, е пакет кътинг. И пакет кътинга представлява това, че когато имаш малко повече частета в ръцете си, по този начин имаш изобличен дизайна през повечето време и по този начин можеш да се концентрираш една идея повече върху дизайна. Има и доста по-минималистични цвета, които въобще дори това не е главната идея, които пак са доста умно са направени. Но, примерно да кажем, едно от най-известните цвета в тази общност е цвете с една точка, нищо повече. И то е предназначено, за да можеш да следиш самото движение, т.е. самата комплексност на движението, за да можеш да се абстрахираш от самия дизайн и да проследиш реално мисълта, която е вкарана в самото движение. Реално погледнато. А как? Как намират, примерно, къде да сложат тази точка, за да можеш да изглежда окей, да можеш да го следиш добре? Когато един човек се занимава с това нещо, принципно доста цвета карти минават през пръстите реално, ако имаш възможността, разбира се. Нали, аз съм достатъчно късметлия да съм в Европа и да си позволя финансово също да си вземам някакви цвета. По принцип, хората, които се занимават с това нещо, както казах, са въртели всякакви типови карти и виждат кое работи. Примерно да кажем, ако правиш някакъв фокус и вземеш твиците, примерно, това цвете, примерно да кажем. Okay. Ти като отидеш при някой и изкочиш с твиците, той ще си каже, той тосма някакъв подготвен, той някакво цвете супер магическо, то сигурно има нещо и цвете, разбираш, някакво сигурно има две еднакви, сигурно половината такова едната карта, другата друга. Нали, по този начин реално не те предразполага и не работи в твоя полза. И също нещо го има и в кардистри, т.е. ти ако имаш супер overwhelming дизайн, нещо, което е супер претрупано, реално движението най-вероятно въобще няма да се види, ако е претрупано. И реално колкото по-умно умен е дизайна, повече предразполага да се види от аудиторията, която ти искаш да се види. Как разбираш кое е окей? Трудно е да разбереш, брат. Реално просто опитваш, правиш прототипи, както аз направих сега тук преди 2 месеца, нали, реално все още виждам някакви грешки, които бих променил, разбира се, това си е процес. Но просто опитваш, правиш прототипи, виждаш проблемите, ако правиш и докато вече в един момент се примириш с това и ти знаеш, че винаги мога да промениш нещо и го пуснеш, виждаш какъв е аутпута, виждаш фидбака от хората и така. Но това е процес при мен, който те първа ще се случи, нали, тук май месец, stay tuned. Okay. Реално да, на 18 май би трябвало вече да съм изкарал премиерата на това цвете. Ще го слагаме като излезе долу в описанието. Но... Аз ще го плъгна. Окей. Но последно да питам, това тесте, което Сало показа с пеперудите, то изглежда супер, както ти каза, супер ненужно много неща. То за какво? Да. Каква му е целта? Защото очевидно не е да се концентрираш върху движенията. Предимно естетика да ти кажа, защото примерно това специфично има gilded. То е малко трудно да се види, но даже изобщо не се вижда, но може да се види. Златно е, просто всички карти става... Със златен кант. Това е с цел малко изгъсък. Тоест ти от време на време, как да кажа, тия различни дизайни за карти е малко като татуировки. Малко като скин, който слагаш на картите едва ли. Тоест,
примерно цветата, които аз ползвам, за да практикувам моите движения, са 2 евро. Това са най-разпространен дизайн, нарича се Талихо. И това сте, да кажем, се е предпочитано навсякъде. Но от време на време, понеже въртиш всеки ден, се иска просто да отвориш нещо готино, нещо по-различно и го оценяваш, защото виждаш, че е вкарано изключително много мисъл в него. Но малко или много, както казах по-рано, ако искаш едно движение да бъде видяно на 100% за движението, а не за дизайна, през повечето време хората избират нещо, което има някакъв разпознаваем патърн, нещо, което, нали, вече или си го виждал. Да кажем, по-успелите цветета и дизайни са цветета, които, примерно да кажем, обувките Vans, които са чекърборд ванските, които бяха, нали, супер известни, или враниците им, които са чекърборд, е дизайн, който е страшно разпознаваем от страшно много години. И заради това хората са по-предразположени да са по-комфортни с него и не са чак толкова, не е нещо толкова ново, за да свикваш с него. Затова доста успешни дизайни, в принцип, са неща, които вече ги има. И това да се вкараш някакъв дизайн, който все още не е измислен или все още не е познат, е малко рисковано. И трябва да е нещо доста добре измислено и трябва да е също и ресърчнато достатъчно, ако, нали, целта ти е да преуспее. Заради това, през повечето време, ако искаш да си улесниш живота, е по-вероятно ако да си избереш нещо, някакъв патърн, който присъства някъде. Примерно, да кажем, една от идеите ми на мен, което реално в крайна сметка го бутнах настрани, защото не исках да вземам по-лесния път към платите, е, че аз много често се чудех точно заради тая концепция, какво е нещо, което хората виждат всеки ден постоянно, но не обръщат внимание на него, което не е правилно съвсем още на ците. И реално в един момент получих някакво такова мини просветление, че това са пътните знаци. Това са неща, които ти въобще не ебаш, с извинение. Или примерно някакъв exit sign. Примерно това го има на абсолютно всяка сграда, навсякъде, брат. Навсякъде има exit sign. Където, смисъл, нали знаеш, като имаш нещо в главата, почваш да го виждаш навсякъде. Окей, да. Нали, през повечето време. Това е едно от нещата, които ти не е нужно да имаш някакъв нещо специфично да притежаваш, за да го виждаш подсъзнателно. Примерно, ако имаш някаква порода куче, да кажем, почваш да виждаш почти само такива кучета около тебе такава порода. Просто защото вече притежаваш някакъв нещо такова, е по-лесно да го сравниш. На мен ми се случва често с думи. Ако примерно съм научил някаква нова дума и буквално следващите 2-3 дни ще я чувам супер често тази дума. И съм такъв, това е тая дума, да. Да, както по принцип да кажем, когато човек е преуморен супер много, почва да вижда по-често лица. И това е идеята, или примерно когато си на психоделични някакви истории, кога, нали, от един приятел, го знам това, нали, когато човек се намира в такова състояние, мозъка го предразполага да вижда лица доста често, защото конфронтира самото състояние. Защото когато, нали, разпознаеш някакво лице, едва ли не някой присъства от тебе по този начин. Едва ли не си сам. И това е нещо, което ти не контролираш, това е подсъзнателно. И както виждаш, се случва постоянно и въобще не е в твоя контрол. Затова, нали, е много трудно да намериш нещо, което не е по твоя контрол. Той доста вече трябва супер много да си доста така постоянно да си на штрек за такива неща. И това ми се случи всъщност, когато бях в старото ми общежитие, като видях, нали, екзит-сайна в коридора, защото си викам, братле, ако търся нещо, което се вижда навсякъде, трябва да го има и тук. Защото аз си мислех за някъде вънка, защото си мислех, че трябва да е нещо вънка. Но си казах, че най-вероятно е по-близо, отколкото си мисля. И реално точно тогава същия ден излязах от вратата и точно пред мен беше екзит сайна. И като го видях, веднага ми штракна, че екзит сайн има навсякъде. В смисъл, дори на места, които е малко нелепо да ги има. Както моето общежитие. В смисъл, реално, брат, вратата е точно пред той. Ти трябва да си пълен бълък, ако има нещо, да търсиш екзит сайн къде има. В смисъл, в това място специфично, нали, никъде с някаква голяма сграда, да кажа. И тогава реално си направих дизайн, който беше, нали, взех само човечето, обърнах го, сложих някаква, нали, така глава в средата, някакви такива истории. Но в крайна сметка вътрешното ми усещане някак си ми подсказа, че трябва да направя това другото, също, което съм направил, защото ми е по-близко до сърцето.
И реално доста смешно, защото в крайна сметка аз намерих това, което търся и в крайна сметка дори не го използвах. Нищо, може Така да... че. Важното е, не знам, може би пак е някаква малка победа, че си го намерил, брат. Да, защото през повечето време, както забелязвам все повече и повече, че the journey is the destination, реално погледнато. Да, може би, да. In Въпреки, the ето, pursuit. намерил си реално какво е трябвало да бъде за картите, брат. И въпреки това пак си направил дизайн, който със сигурност него си мислил не знам колко години или нещо. Ами знаеш ли, на мен това, което ме потикна да направя това другото е факта, че аз съм го рисувал цялото си. В смисъл, самия дизайн отзаре, рекламните карти, жокери, някои такива малки леки детайли в, примерно, купи, пики и т.н. са неща, които аз знам, че аз съм правил. И, нали, окей, намерил си тази идея, която си търсил, но в крайна сметка печата, който аз искам да оставя, искам да е лично мой. Сега, колко е лично твой, колко е повлиян от паметта ти, нали, това са вече, как да кажа, няма но смисъл е твоята памет. Да, пак е нещо, което знам, че днеска така съм се почувствал, така подсъзнателно от това съм изкарал и мисля, че е доста по-автентично и хората повече се кефат на това, отколкото поне в момента за мен, мисля, че това хората повече го харесват да видят нещо по-къстамайст. Нещо което има нещо по-лично просто. Да, да се определено отвориш по-личното, да. като знаеш, че на човека му е нали, при сърце и виждаш, защото знаеш, че примерно за тебе това супер много ти пука за картите и такива неща. И като го комбинираш с това, че правиш супер яки дизайни и също това много те кефи да го правиш, е още по-яко, брат. Ами да. И най-вече вътрешното удовлетворение, бих казал, че трябва да е приоритет най-вече. Дори и да не се получи точно така, както си го искал. Един фън факт е, че начинът, по който аз направих скорост реално в тази общност, беше по изключително инцидентен начин. Защото аз доста години, нали, си въртях карти, пусках си някакви видеа в Инстаграм, но реално обратната връзка беше почти никаква. В някакъв момент обаче ми откраднаха акаунта в Инстаграм. И аз тогава се отказах психически изобщо да качвам каквото и да е вече, защото аз малко се бях предал. Викам, значи аз казах си, човек аз въртя тук от 6-7 години, никой не ме гледа, викам, това явно е знак, че трябва да спра. И това, което направих е не да спра да качам. Защото аз се трябваше да има този спайк, кой ще го хареса, дали ще го хареса някой да върти или не. И ти се живееш в някакъв нещо несъществуващо, в смисъл нещо, което няма субстанция. И какво се случи реално? На същия ден си направих нов акаунт, за да мога да се кача всички неща, защото скоро трябваше да смеям телефона и исках да не си изгубвам движенията. Качих си 4-5 движения, които имах вече сейвнати и на другия ден, братле, се събуждам от акаунт, който имаше 0 последователя и беше с 100 и нещо и само от хора, които съм гледал, братле, по видеа, години наред, по 2-3 пъти на ден съм гледал видеята едни и същи. И гледам този спич, супер сурреал, разбираш ли, брат? Аз стои нещо съм го мечтал, буквално някакво въобще. Един от тези 100 човека да ги види тия работи. И това нещо започна да расте супер много, защото видях, че хората се кефят, просто явно самия алгоритъм тогава не е работил много в моя полза по него време. Може би хаштаговите, които съм използвал, може би първите постове, които са пускали, аз съм пускал от профила, не са съответствали, затова не е бутнато в тая категория. Не знам, няма значение. Въпросът е, че стигнах до 2 извода, в крайна сметка. Първо, че това не ме накара да се чувствам по-добре, колкото и смешно да звучи. Изкефих се за 5 минути, но това не промени по никакъв начин живота ми, брат. В смисъл, след това като не се ли надъха повече да правиш видеа, брат? Не, даже имаш повече натиск върху мен. Защото по този начин си казах, братле, гледат ме хора, дето съм ги гледал от години, откакто съм започвал всеки ден. Нямам много право да пускам каквото и да е. Въпреки, че това се и харесва също, да видят хората как се проваряш. Между другото, в момента на хората им е по-интересно да гледат как не успяваш, колкото как успяваш. И съм забелязал, че когато пусна някакво стори, докато въртя карти и примерно накрая нещо фейлвам, имам по 50 лайка на стори,
А когато направя най-често движение, което съм правил някога, имам по 6-7, защото хората са свикнали да го виждат, разбираш? Хората искат да видят нещо истинско, брат. Нещо, което, нещо по-роу. И Да, в не да си случая реално, правил 3 часа и да си избереш най-доброто от 3 точно, часа. брат. Искат Точно, брат. другите 2 часа и 59 минути, брат, деца. Точно, защото виждаш човешко изживяване. Не е някакво рехърснато 300 години, то е супер, окей. Въпросът е, че не работи така света и хората не са чак толкова глупави и знаят кое е истинско, кое не е. И другото нещо, което също разбрах тогава наново, защото нали, аз тогава свързвам с това сваляне на килограми и това приключение, нали, като когато има input, винаги ще има output. Тоест, колкото дори няма невъзнаграден труд, брат. Колкото и да буташ, ще буташ в някакъв момент нещо ще се получи. Защото това, примерно, тайминг, хората, които казват или късмет, или каквото и да кажеш, то е следствие от нещо, което си направил. Тоест, ти няма как да спечелиш лотарията, ако не си пуснал, ако не си завъртял там, не си дал 10 лева за просветията. Много тъпо сравнение, но това е просто нещо, за което сега се сещам веднага. Тоест, ако аз, примерно, тогава бях си направил пак нов акаунт, ама не въртях толкова често карти, не вкарвах толкова много мисъл, дори да съм имал пак тогава възможността някой да ме погледне, нямаш да ме харесват просто. Разбираш? То ще да се случи по някакъв начин, въпросът е по какъв. В случая да се случи по този начин. Въпросът е, че колкото повече натискаш, в някакъв момент ще се случи. Няма как не работи така. Винаги има за някакво противодействие, което понякога е плюс, понякога път е минус. И това вече е доста спорно изказане, но да. Окей, братле. Мисля, че доста хубаво си поговорихме. Аз така мисля. Мерси за участието. И да, всичко, което трябва, ще бъде в описанието. И ще се видим следващия път на живо. Пичове, надявам се да ви е изкефило, да сте научили нещо. Моля, не последвайте ето тук и чао. Счупи дръжката на вратата. Не, спокойно. Падна просто, ли, какво? Падна зъбите долу. В момента... окей. Микрофона ми не показваше поне... Я говори върху мене да видим дали ще мога да... Дали ще се покажа. Фак. Защото нищо ще изчакваме. Не знам, просто се надявам да го записва, брат, защото да, няма да го правим пак това нещо. Но да. Няма проблем. Освен преди